Здравейте на всички, аз съм Владо БГ, тук с мене, която ще губи като патка, като патка. Ще играя на хедбал и ще да го намеря. Каучук. Сега, клей матч, изчакай. Хедбал. Изчакай, ей сега ще кажа кога да я приемаш. Number 4 wins, 10. Чакай, два пъти ми трябва. Е, ще играем с такава топка. Нова мина. И, драги, like for your friend to the match. Ко стана? Ех, мама ти. Ооо, не мерям. Коментирам като Христо. Като Христо и Павлика Колева. Чакайте да видим. Много силни атаки. И да ти го хакам огъзна. А, бах мама, видя ли? Бах мама, аз съм... Майка ти да е жива и здрава. Няма начин да ни вкарам. Ей, брат! Майка ти, обърна ми бутоните на... Обърна ми бутоните на ръч! Май, това матч е много дълъг! Пакам ти го! Май! Жива и здрава! Ще връщам майка ти. Сега бе, аз съм the best играч в хедбал, но той не може да ме бие. Освен Ицака, той е Ицака е the best. Какво спасяване? Блахмал. Майка ти, пропуснах си възможността. Дайте ти ли има много време до края на матча, затова ще мога да го върна с 35 на 5. На 6 по-скоро. Ей, вратите на рожни ги направих големи, за да мога само да ти вкарвам. Трябваше само на теб да направя голяма. Майка ти да е жива и здрава. Ей, сява. Майка ти. Аре, удари! Та се смее на провалите си! The best играч в хедбал! Трябваше да го направя на малки врати, никой да не може да вкара! Никой не може да вкара, бе! Те, майк! Е, за мен има публика, само двама човека, това е престарателно много! Чакай! Мисля, спри да си мръзваш това. Ай, ба. Кой падна като дива? Кучо, майка ти! Кой се прескача, миличка? Казах ти. Трябва да го оставя, мама ти. Честно е, званко беги го направихме един матч, ама не го смеяхме на рост. Е, втори епизод, че е на малки върти. Ма на малки! За да не може да вкара никой. Мамицата ти, сега ще като те направя 20. Шатта. А шатци? За кой? Майка ти да е жива и здрава! Ай, еди мъртъшка, още един гол да правя! Още един гол да правя, 20! Обрешталката идва! Ай, няма ми спала, че се закурва!
Майка, ти да е жива и здрава, гордата тя! Ой, майка! Майка ти! Как не мога да вкарам този глупък? Майка ти! Ой, обръщалката няма... Гърди ми се тъпи. Майка ти, това ще му обърне. Майка ти, това ще му обърне. О, драги дредели, аз съм най-големия играч на хедбал. Това да ви стане ясно, защото аз ще бия мъртвището. А пък ако не, ще бием. Тя предизвикателството е, ако мъртвището загуби да изпие на чаш с сок, соя сос, лимонов сос, бомбон и някаква друга разлина. А ако загуби аз, да си облъжитам косата. Ей, мъртишето! Много ясно, че загуби, защото аз гавих 23 на 21. Това не е честно, аз съм! Честно е бе, моето човече. Чакай, аз ще го снимам после. Сега ще излязваме, ама сега да видим. Драги зрители, излизам и го снимам. Да го видим какво правя. Така, значи... Ето той ще спи. О, какво направих? Чакай. Значи той ще изпи... Да видя докато... Добре. Значи той ще изпи това с Швепс. С това, което не знам какво е, с шоколад, с... Аре, ще та помоля да издеш и пластилин. Опа. Аре, с сол. Значи, искам сол да има. Не, сега ще ти кажа, ако намеря. Нашко! Ей! Няма не, така, чай да ти дема солта. Така, и малко. Така. Дръж, дръж да ти приготвя питието на върха. На чаша. Лимонов сок и сме готови. Така, малко... Ко? Чакай. Значи... Повече служи, бе. О, той иска повече. Добре, аре. Стоп, чакай, бе, не ослепявам се. Бах ти, момлика. Стоп, вода, шлепса къде ще го сложа. Чакай, шлепса ще сложа. Ама мъкни я, баджанак. Малко да се видим, да се разбере. И лиманчето. Най-хубавото нещо. Лимоновия сок дръж. Почко служи. Добре. Ма не много. Аз казвам добре. Сега да видим какво ще направи баджанака. Айде, next. Давай. Да. Загубата е загуба. Загубата си е загуба. Давай. Давай. Дода на моя думче, дода на... Додъно, моето момиче. Давай, додъно. Давай, next. Да! Ле, майка, това си специална чаша с лимонов сок, сол. Това. Еми, трябва да ти кажа, че си добре. Ху. Това беше всичко за първи епизод, втори епизод. Гей, че го пиво, да. Втори епизод може... Я да загубя, защото ще го направя на нормални върти. Значи... Това беше всичко от мен и довиждане до втори епизод.